Младите лекоатлети от клуб Берое в Стара Загора вече тренират на реновираната закрита писта при отлични условия. Тя беше официално открита от министъра на младежта и спорта Красен Кралев и от кмета Живко Тодоров. За ремонта общината осигури близо 500 000 лева. Подмяна на настилката, изцяло разчертаване на пистата, покрива също, отвътре боядисване, измазване, което беше необходимо, така че да има този приятен вид вече за тренировки, топло е, така че имат идеални условия за тренировки сега състезателите. Красен Кралев подчерта, че в момента Стара Загора е най-големият лекоатлетически център в България. Има изключително стратегическо място в подготовката на най-добрите ни атлети. Затова, пак казвам, основната причина е енергията и дейността на кмета и на спонсора, Иван Колев, който финансира клуба. Той е най-добре подреден и организиран лекоатлетически клуб въобще в държавата. Тук се постигна едно интегриране, всички атлети тренират в един клуб, така както трябва да бъде. Това е най-успешният модел, който искам да го дам за пример на всички лекоатлетически клубове, че трябва да вървят по този път, за да може да постигат и по-добри резултати, и то това се вижда. Беро е най-добрият лекоатлетически клуб, той под години вече по всички показатели в България. Обновяването на лекоатлетическия комплекс продължава. През следващата година сградата на закритата писта ще бъде санирана. Ще бъде подменена и настилката на външната подгряваща писта.